Я решил покажу мой это праздник упаковки за месяц. Вообще сам без искусственной ногти, без таких рамки. Ще започна с една вода за уста, която е на Астера и е Тренмерк. Която е Тренмерк и е леко избелваща, приятна ми се. Хубава, почиства доста добре. И е доста приятна, хубава. Аз лично харесвам доста и бих я препоръчала на всеки, който си търси и има проблем с венците си. Препоръчвам я. Имам един мини малко чистител на Джон Кар, който е много приятен и лично аз го харесвам. Не много. Бих го взела отново. Тук имам три шампуана, като два от тях са на бочкум и са с аромат на плодове, който си използвам за косата и съм доста доволна в него. А този е за тялото ми. По принцип не харесах много този аромат, ми хареса, че ме подкрамва и няма нужда от лосьон. Той е на бочкум шампуан за коса и лайка с за коса и тяло, лайка и липа. Много е свеж и приятен. Има го и в по-голяма упаковка с помпа. Този е 200 мл. Съм доста щастлива и хубаво бих го купила. Този никога не би го купила и не би го препоръчала на никой. Коприва с шампуан за накъсена, за лесно накъсване на косата или шампуан като за цяло за накъсване на косата, на крайнищите. Това е 200 мл и е на Милва, шампуан за с коприва, който е за за подхранване на косата от целията натурал, с по-изчистен състав, не ме, ужасен продукт. Не ви го препоръчвам, защото косата ви я прави на пръчки. Не ви го препоръчвам, защото е просто ужасен, много е грозен, много пенши ужасно и прави косата на клечки и трудно за разрисване. Какъвто и балсам да сложите или маска. Едно сапунче на Тео Ботаникъл с отсъдията с олия. Имам същия душ гел и съм доста така доволен от него. И последно имаме, предпоследното имаме един голям пакет с сухи кърпички на Бела или Билва. Билва, сега ще кажа. Истинското име е Бела Колтън. Хепи се казва. Хепи. Като тук са двупластови. Двата са двупластови. Но тези са по-меки, тези са по-твърди, лекичко така по-твърди са. И значи двата много ми харесват. Имам нова опаковка и лично аз ги препоръчвам пред Милк. Имам едни мокри кърпички на Симпъл, които са за премахване и за почистване на грим. Много са ми любими, тези лично ми харесват повече почувствените. Витамин Е има в тях и са розовите за суха кожа. Бих ги препоръчала на всеки един. От вас имам една мицеларна вода на Калфлан Киер, която е с аромат на пъпеш. Просто бях пред щанта на Калфлан и сърсих някаква ефтина. И просто по-достъпна такава мицеларна вода. И тази доста ми харесва. Тя е за суха кожа и е 250 мл. И разбрах, че кожата ми не е суха вече, така че не ми харесва и не бих я купила много. Едни тампончета на Котенг, които са 120. И един крем на Нивея за лице и за тяло, който лично харесвам и го изхъбих доста бързо, защото го използвах за ръцете си и за тялото си. Доста е приятен лично, не го използвам за лице. За лице, тяло, за ногти, за всичко като цялата. Става, ето го. Това ми е втора, може би упаковка, като го сравнявам. Като лятото ми идваше доста, а зимата ми идваше доста изтощаващ, но сега ми идва доста лек. И всъщност аз имам и голямата разфасовка на този крем, но с обновената серия за какво беше сега? Забравих я, сега ще ви покажа крема. Ето го крема, той е с обновената серия за като трябва да четам. Пише за обогатяващ ефект на тялото, на кожата, тялото, ногтите и ръцете може да се използва. Много е приятен, има 50 фактор в него. Става като за основа за грим, като крем за защита от слънцевите лъчи, за защитена, има свеж аромат, приятен е и всъщност няма парабен и парафин в състава си. Аз лично го доста харесвам, защото мирише адски готино. Свежо на боровинки или... Не точно боровинки.
Но не съм приятели на мата ни снима и го използвам като основа за грим, съм доста доволна от него. Това. Сега ще ви покажа някак. Виждате колко малко количество ни е достатъчно. Аз повечето пъти слагам някак така. И ето така леко с такива и ето такива въртящи. Изключения. И после с всичките ни пръсти докарвате и го тривате в кожата. Аз лично адски лично не обичам.